Да. Нека носим и още срама по челото, синела отвичам, следи от теглото. Нека спомен люти, от дни на позор, да висне като облак в нашия кръгозор. Нека не отричам историята, века, нека е трагично името ни, нека пелашица стара и нови батак в миналото наше хвърлят своя мрак. Нека да ни сочат с присмехи обидни, щупените окови и дирите студни. По врата ни още от хумата стар, нека та свобода да ни бъде дар. Нека, но ние знаем, че в нашата недавност свети нещо ново. Има нещо славно, що гордо разтупва нашите гради и в нас чувства силни, големи плоди. Защото там не иде навръх планината, що небето сини укрепи с рамената. Издига се някой див, чутовен връх, покрит с бели кости и с кървав мъх. На безсмъртен подвиг, паметник огромен, защото в Балканът има един спомен, едно име, що вечно живее и в нашата история като легенда грей. Едно име ново, голямо, антично, като Термопили славно, безгранично, що отговор дава и смива срама и на клеветата струшава за път. О, шипка! 3 дена младите дружини как прохода бранят. Горските долини трепетно повтарят на боя ревът. Пристъпи ужасни, 12 път. Гъсти орди лазят по урвата дива. И тела изтерят, и кръв е залива. Бури подир бури, рояк след рояк. Сулейман безумни, сочи върха пак. И вика, търчете, тамо са раите. И орците тръгват с викове сърцици. И Аллах, гърмовно въздухът разпра. Върхът отговаря с други вик, ура! И с нов дъжд куршуми, камъни и дърве, дружините наши, близкани с кърви. Пушкати отблъскват без сигнал, без ред, всякой гледа само да бъде напред. И гърди геройски на смъртта изложи, и един враг повече мъртъв да положи. Пушкалата екнат, турците реват, насипи налитат и падат и мрът. Идат като тигри, бягат като ловци и пак се завръщат българи, орловци. Като лъкове тичат по страшния друг. Не сещат ни жега, ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаян, отпорът е друг. 3 дни вече се бият, но помощ не иде. От никъде взора надежда не види и празките орли не фърчат към тях. Нищо, те ще паднат, но честно, без страх. Като шъпа спартанци по сгъмта на Ксеркса, талазите идат, всичките на Штрекса. Последният напън вече е настал. Тогава Столетов, нашия генерал, ревна горломно. Млади опълченци, венчайте България, славно венци! На вашата сила царят повери проходът, войната и себе си дори. При тези думи силни, дружините горди очакват геройски душманските орди, бесни и шумещи, о, геройски час! Вълните намират канари до газ, щикът се пречупва, гърдите остаят и сладката радост до крак да измрат пред цяла вселена на този славен ръд. С една смърт юнашка и с една победа. България цяла сега нас и гледа. Тоя връх висок е, тя ще ни съзре. Ако би бегали, да мрем по-добре. Няма вече оръжие, има хекатомба. Всяко дърво мече, всяко камък бомба. Всяко нещо удар, всяка душа план. Камъне и дърве изчезнаха там. Грабите телата, някой се изкряска и трупове мъртви фръднаха за вчаска. Ка демони черни, на черни рояк, катурят труполят като живи пак. И турците тръпна, друг път ни видели. В Ернора се бият, живи и умрели. И въздуха цепят с демонски вик. Боят се обръща на смърт и на щик. Героите наши, като скали твърди, желязото срещат с железните си гърди. И хвърлят се с песни, свирепата сеч, като виждат харно, че умират вече. Но вълни по-нови от орди дивашки гълтат, потопяват орляка юнашки. И още миг ще падне заветният хълм, изведнъж Радецки пристига с гром. И днес и още Балканът, щом буря